пуски и продължаваме. Sonic Generations. Дано ви е харесало интрото, което направих специално за тези епизоди. Да, не беше нищо особено. И да, сега ще влезем в това ниво да играем с този Sonic. И започваме. Вярвам, че това ще е яко. И... да. Вижте, както казах, вече сме в 3D. Което се забеляза. Мисля, че тези нива са по-забавни. И сега може би ще видите защо. Може би. Потвърждавам, може би. Ей, тези лупинги най-много ми харесват. Много яко изглежда. Сега пак е 2D, но то така се сменя. Оп. Това винаги го забравя. О, успях. И да грайндваш на тея. Много яко също. Е, задън клуб. Или салп. Воу, чак. А, така. И нямам пръсно да пар... Уоу. Фейл. Така, давай. Уоу. Е, това е много... Просто много макист. Уоу, шит. Какво? Не. Трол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 о. Нищо не ме гони. Не. Нищо не ще намазиде. О, добре, бе, така ли си? Не, не успе. Добре, се справяме, още един лупинг, така. И обратно, и горе, добре, фейл. Аха. О, и как е през... Не, чакай, върни се. Чакай. А, така. Аз май взех по-тъпия път. Или? Не. Добре. Се са ви, че вие. Аз с такава скорост се засиля към такъв луп, аз правя преднос аут си настържа лицето. Добре, айде си. О, ясна скорост! Хала бънга! Съдук салам! Я да им каква оценка да... Перед... Почти! Най-добрата. Thanks, Sonic. I thought I was dead. Floating without a body in a black limbo. I'm gonna have nightmares for weeks. Is it me, or is that place we were just in awfully familiar? Not to me. This place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange. You're no stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens in an interstellar amusement park. I'm more concerned about finding our friends. Hey, Sonic, I saw something over there in the distance. Like buildings, but they look weird. That might be a good place to check out. I'll be back soon. Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left. Hmm.
Добре, мисля за този епизод да минем още едно ниво с 3D Sonic. В кавички, така аз кажа. Да, ето това ще минем. Но там иска много готина. Добре, да те играем вече. Ма не си на много готин. О. Да, тук показват как мога сменим между двата Соника. Ето, сега ще ви покажа. Не бе, махни се от нивата. Ето. Ето сега сме с 2D Соник. А сега сме с 3D. Аз просто мина на това място първо 3D версията.